Тук ще бъдат тези олиите, които са наложени глицерин с билки. Преди факто над стената. Това ще бъде працовното място и касата. Прибродни шампуани за коса. Не научих сега правя тези сапуни, където си ги правим. Кадъл с шафран, този е много добър. И с червен ил, това е червена глина. После с активен въглен, други. Нищо. В лавандулата ми попаднал чужд елемент. Тук още ми зреят няколко сапуна. Ей така ще имаме такива кутии, където са продават за кокона, така са ми ги измислили. Ето. С едно сапунче и с едно такова. Тук заради този изглежда като чизкейк. Ха-ха. И това е.